Най-модерната българска болница отскоро лекува пациенти. Сити Клиник е разположена в София. Лекарите могат да разчитат на технологични чудеса, доскоро немислими като ниво за родната медицина. Най-висококачествените медицински грижи се постигат като резултат от партньорството с Philips. Световно известната компания е измежду най-иновативните в производството на медицинска апаратура. Така в България стъпват световни технологии. Бих казала, че това е един иновативен модел за Югоизточна Европа, в който ние сме предложили последна дума на техниката както в областта на здравеопазването, така и в областта на осветлението и на професионалните осветителни решения, именно в LED технологиите, които са наистина навлизащи на българския пазар. Всяка една част от оборудването е state of the art или последна дума на техниката и на иновациите в тази област. Горди сме с това, че болницата съвместно с нас избра 3 Tesla MRI, който освен това е и цифров, а такъв няма на територията на Югоизточна Европа. Това е първият по рода си апарат, инсталиран в България, и не само в България, и в цяла Източна Европа. Апаратът е за магнитно-резонансна томография и е единствен, защото е с хомогенност на полето от 3 Тесла. Всички останали апарати в България за магнитно-резонансна томография са с максимално висока хомогенност на полето от 1,5 Тесла. На апарата могат да се извършат практически всички изследвания, които се извършват на останалите апарати, налични в страната, но с много по-високо качество на образите и за доста по-кратко време, отколкото при останалите. Като пример мога да ви дам, че едно стандартно изследване, примерно на главен мозък, отнема около 20 минути на апарат с 1,5 Тесла хомогенност на полето. При нас то може да бъде свършено за около 8-9 минути. Освен това, в зависимост от софтуерната окомплектовка на апарата, при нас има възможност да се извършва изследване на сърце и виталност на миокарда, нещо, което е изключително важно и в голям процент от случаите замества сцинтиграфското изследване, което пък спестява лъчево натоварване на пациентите и ред други неудобства. Освен по-големи възможности за лекарите, новите технологии носят изключителни ползи и за пациентите. Ambient Experience чрез видеопроекция, звук и осветление въздейства върху сетивата и може неочаквано да се почувстваш в Африка, Австралия или джунглата по време на изследване. Това е апарат с максимално голям отвор, 70 см е диаметър, всички останали апарати налични са с по-малък отвор. Освен това, тунела е по-къс от останалите тунели. И както виждате и амбиентното осветление отзад с възможности за прожектиране на картинки, на филми, на пускане на музика, създават допълнително чувство за комфорт у пациентите и намаляват броя на клаустрофобичните пациенти, които иначе при други условия би трябвало да бъдат правени под упойка. Philips снабди новата болница и с последните технологични решения за мамографии и рентгени. С огромни възможности е инсталираният ангиограф. Апаратът, пред който сме в момента, е Philips Allura FD20, последен модел на Philips, който всъщност е израз на философията за интегрално лечение на пациентите с сложна съдова патология. През последните години има нарастване именно на пациентите с комбинирана коронарна и периферна съдова патология, също така и с мозъчна. Тъй като ние всъщност сме носители на идеята, че не трябва пациентът да се лекува на парче, т.е. отделно, всяка една част на тялото отделно и всеки един да казва, че си е свършил работата и пациентът е оздравял. Този апарат ще дава възможност наистина за комплексна информация, първо, т.е. диагностика, и за комплексни процедури, комплексни интервенции. Специфично при него е, освен екстремно добрата визуализация, благодарение на дигиталните технологии, друг специфичен момент е, че ще могат да се интегрират както информации от други образни методики, каквито са
компютър томография, така и постпроцесинг на информацията, 3D реконструкция, всичките, които помагат, ротационна ангиография с 3D реконструкция, всички те помагат за по-добро планиране и за по-добро провеждане на сложни съдови интервенции. Има много опции, които нямам даже време и възможност да ги изреда всичките, но например една от много използваните напоследък опции на такива апарати е така наречения Stent Boost, т.е. подобряване на образа на самия материал на стента, без да се налага да се пръска контраст или да се прави друг образен метод. С буквално едно инжектиране на контрастна материя, тръбата, панел, в случая не тръбата, разбира се, тъй като става въпрос за плосък панел, панел обикаля целият гръден кош на пациента в няколко проекции, които всъщност се променят в течение на времето. Това е така наречения swing, а не е простото спин движение, т.е. циркулярно около тялото на пациента, а е swing. Това позволява особено за пациенти, които са с висок риск от приложение на контрастна материя, от гледна точка на бъбречна недостатъчност. Това позволява с инжектиране на 10 на 12 мл контраст, т.е. с едно единствено инжектиране, този swing дава информация за цялата коронарна циркулация. Освен медицинското оборудване, Филипс се е погрижил и за намаляване на стреса по време на болничния престой. Решението да изберем тази лампа за болнична такава беше взето поради факта, че клиента пожела неговата болница да изглежда като хотел. И наистина, както виждате, тя излъчва топла мека светлина, същевременно не излъчва никаква топлина и спомага на пациента да се чувства наистина като в хотел, като същевременно не пречи на останалите пациенти в болницата. Функционалното осветление в пациентската стая се състои от два основни елемента – общо осветление и допълнително осветление. Общо осветление се използва за рутинните операции, които се извършват в тази пациентска стая, а подсиленото допълнително осветление, което виждаме в момента, допринася за взимането на точна диагноза, за поставянето на точна диагноза и за извършването на интервенции върху пациента. Така в България изникна съвременна болница, в която и болните хора, и медицинския персонал да се чувстват наистина европейци. Болница, която прави пациентите по-спокойни, че ще получат най-добрата грижа, и лекари, които имат самочувствието да работят с техника на световно ниво. Висококачествената техника или последния клас техника дава възможност за бърза превенция и профилактика. Когато има добра профилактика на време, това означава, че в последствие няма да се налага да се инвестират високи разходи в болнично лечение. Аз смятам, че здравеопазването в България е на изключително високо ниво и слава Богу се повишава именно с въвеждането на такива нови технологии, каквато е апарата на Philips Allura FD20. Той определено е стъпка напред. Наистина е в момента единствен в България и бих казал, че дори в региона е един от малкото такива, имам предвид югоизточния европейски регион. Апаратурата прави лекара до толкова, доколкото колата прави автомобилния състезател. Удоволствие да се работи с тази апаратура, удоволствие да се помага на хората и да се удовлетворяват желанието на клиницистите с тази апаратура.